До сега в ранчото Хартленд. Училищна униформа? Академия Светата Дева. Изпращат ме да уча в пансион. Шери? Да, тя е адвокат в града. Лу? Еми, не те ли каза? За кое? Това е Аполон. Обичам тази шапка. Стига, за буклука е. Забрави. С шапката сме преживели много. Та и Кит са щастливи. Знам, че ти трябва време да го приемеш, но е така. И знаеш ли какво? Той те преживя твърде лесно. Милейди? Добре, спри, ще ми се завия свят. Аз ще повърна. Бих убила за такъв колан. Аз също, но не се надявай. Виж цената. $1000? Да, дори и с намалението не мога да си го позволя. Еми, готова ли си? Да. А този колан, щом спечеля родеото, е твой. Мислиш, че можеш да ме купиш? Естественият ми чар плюс голяма пачка пари. Може да не те купя веднага, но ще направя първата вноска. Никога не се отказваш. Да, така е. До скоро. На чие име е резервацията? Моля. Да, разбира се. Не, няма проблем. Добре. Да. Чао, чао. Какво имало? Божечко, дядо, няма да повярваш. Беше приятел на Лорен, който е агент в LA и работи със звезди. Не мога да ти кажа. Уроци поезда, но аз не съм преподавателка. Агента ти каза, че е много добра. Трябва и само практика. Агента ти? Да. Туристическият ти агент. Еми, ще ти платя. Кажи си цената. Не ти искам парите, Лу. Тогава поискай нещо друго. Всъщност има един колан на Биби Саймън при Маги. Но те струват цяло състояние. Е, щом го искаш, твое. Сериозно ли? Напълно. Ако се представим добре, това ще промени живота ни. В добрия смисъл. Имаме ли сделка? И кой е човекът, който ще промени живота ми? Какво е това? Споразумение за поверителност. И за какво трябва да мълча? Не за какво, дядо, а по-скоро за кого. Извинете. Трябват ми каубойски бутуши. Боже мой, искам и този колан. О, Боже. Вие сте Минди Феншоу. Коя е Минди Феншоу? Минди Феншоу? Гледал съм нейн филм. Жестока е. Нямам търпение да кажа на Сорая. Там е работата. Никой няма да казва нищо на никого. Откъде ще намерим чаршафи от египетски памук и 10 касетки вода в Фиджи? Какво е на нашата вода? Да. Органични вафли от ленено семе, кумкват, 15 ароматизиращи пръчици, пакет огъващи се сламки. Да, и ни трябват бели свещи. Къде държим белите свещи в тази къща? Джакпот! Тези са за спешни случаи. А този случай какъв е? Трябват ни 12 във всяка стая, за да прогонят лошата енергия. Добре, дядо, трябва да смениш туалетната седалка в клозета. Какво е на старата? Почти не е ползвана. Да, но почти и това е проблемът. Според мен, фактът, че туалетната седалка стои над дупка в земята, може да е по-голям проблем за тази особа. Знам, че е нелепо. Очевидно, Минди Феншоу е непоносима социопатка, която си мисли, че светът се върти около... Ти сигурно си Лу? Здравей! Българската национална телевизия представя канадски сериен филм с участието на Амбър Маршал, Мишел Морган, Шон Джонстън в ролята на Джак, Крис Потър, Греъм Уордъл, Натаниел Ларкант и други.
Ранчото Хартленд. Втори сезон, 11-ти епизод. И агентът ми се обади и ми каза: познай какво. Отиваш в каубойски лагер. Толкова се зарадвах. И беше в последния момент, качихаме на пътнически самолет. Какъв кошмар! Знам. И някакви отвратителни папараци се промъкнаха във випа. Като говорим за последния момент, не намерихме чершафи от египетски памук. Но се кълна, че нито един човек не се е докосвал до тези чершафи. О, Боже, Малъри! О, Боже, Минди Фейншоу! Някой да изведе това момиче от стаята ми. Да, дъщеря ви е здрава и в безопасност. Обадете се, когато можете. Добре. Говорих с сестра Габриел от училището ти и оставих съобщение на родителите ти. Защо не ми разкажеш какво става тук? Всичко по реда си. Първо подпиши това. Ей, не това. По-хубавото. Това е седлото на Еми. Ей, нали Минди Феншоу ще го използва? Да, и тя може да си оседлае коня сама, като всеки друг. Кой от вас, каубой, ще оседлае коня ми? Буч или Санданс? Всъщност в ранчото си имаме правила. Леле, много сте сериозни. Тренировачен лагер. Ще го понеса. Добре. Ти не разбираш. Холивудска звезда ще язди моя кон. Това е велико. Почакай. Още не си ми казала какво правиш тук. Бил ли си някога в девически пансион? Не знаеш ли отговора? Пицата в четвъртък. Замразена. Дисциплината лягане в 9. И няма бърз интернет. Как успя да извършиш това велико бягство съвсем сама? Сложих възглавница под одеялото, покатерих се през оградата, взех такси до автогарата и автобус до Хътсън. Добре. Но пропускаш 30 км между края на историята ти и пристигането ти. Помниш ли споразумението за поверителност на Лу? Нещо подобно е. Ей! Така. Спокойно ще държа коня. Аз ще ти помогна. Знаеш ли, Минди, гледал съм всичките ти филми. Дори и лошите? Особено лошите. Добре, готова съм за езда. Почакай! Искам снимка, снимай! Не, Малъри. Не знаеш колко често ми се случва. Миличка, ако искаш снимка, изтегли си от сайта ми. Вие не разбирате. Всъщност, яздите моя кон. Ако не уважаваш правата ми на известна личност, значи не си ми почитателка. Тръгвай! Добре. Докъде бяхме? Така, сега събери юздите. Да, тези кожените неща. Добре. Не, не, не чак толкова. Не мърдай. Ето така, дръж си ръцете ниско до врата му, а сега го пришпори. Не, не, не чак толкова. Не ме слуша! Тай, и ти беше толкова зле в началото. Ей. Не, тя е по-зле. Боже, Минди Феншоу. Не умее да язди, но поне изглежда добре. Да, определено. Помощ! Давай. Добре, беше. Страхотно. Ти си чудесна учителка. След седмица ще съм истинска каубойка. Не съм сигурна. Всъщност, аз не съм истинска преподавателка по езда. Да, и аз не съм тинейджърка, но ме канят за глупави тинейджърски филми. Глупави? А онзи, в който играеше тинейджърката президент? Или онзи, в който спаси говорещ кит, беше хубав? Виж, преди седмица моят агент ми изпрати един сценарий. Страхотен е по книга. Бестселър. И с героинята имаме общо. Няма нужда да го играеш, да бъда себе си. Проблемът е, че им казах, че умея да яздя. Ако имаш повече време... Само, че нямам. Затова съм тук, така че... Ами, не може ли да ти намерят дубльорка? Не правят ли така в Холивуд?
Мислила ли си да се занимаваш с това? Сигурно и преди са ти казвали, че приличаш на мен. Не, всъщност. Не са. Не, че ме копираш. Приеми го като комплимент. Мисля, че ще си чудесна. Добре, чакат ме за конферентен разговор. Трябваше вече да съм в хижата. Мога да те закарам? Да, идеално. Да вървим. По-добре да отида и аз като придружител. Да. Взех каската на Минди Феншоу. Цялата е в пот. Може ли да я купя? Не, няма да ти я продам. Бутилката? Още по-добре. По нея е червилото на Минди Феншоу. Добре. Стой! Стой! Спри! Не мърдай! Трябва да те снимам. Приличаш на истински каубой. Просто извеждам това момче. Как се казва? Това е Пегас. Конят на бащата на Еми. Здравей, Пегас. Пострада доста зле при едно родео преди 10 години. Вече е пенсиониран. Кон с история. Харесва ми. Всеки кон си има история, също като хората. Да. И аз имам милиони истории, но никой от тях не е истинска. Но такава ми е професията. Ти си късметлия, че живееш тук. Виждаш какъв е истинският живот, а не лъжите, които разпространяват журналистите или папараците. Е, и тук си имаме проблеми, повярвай ми. Той обаче ме харесва. Ще те хареса още повече, ако му дадеш това. О, какво е това? Дръж си ръката изпъната. Какво е това? Здравейте. Няма да повярваш. Виждаш ли онези двамата? Седят тук от сутринта и се наливат с еспресо. И? Те са фотографии, папараци. Защо папараци ще идват в Хъдсън? Търсят Минди Феншоу. Какво? Да. Минди Феншоу? Минди... Защо мислиш така? Кълна се беше тук вчера. Купи си бутуши и онзи колан. Не мога да повярвам. Дами, извинявайте, че ви прекъсвам, но дочух разговора ви. Твърдиш, че си видяла Минди Феншоу? Да. Стоеше точно тук. По-скоро там. Да, там. Да. Знаете ли, ако я видите отново, ето визитката ми. Обадете ми се. Ще ви се отплатя. Благодаря. Благодаря. Папараци? При маги. Това може да е проблем. Знаеш ли кое е проблем? Глупавото споразумение. Трудно е да лъжа приятелките си. Но това е само за малко. Всеки лъже, дори Минди излага за язденето. Тя е начинаеща. Не е излагала, ясно? Агентът ти излага. Както и да е. Не знам как ще я науча да язди за 2 дни. Не е нужно да я учиш. Важното е да знае как да го изиграе, а те ще й намерят дубльорка, така правят. Знам, тя ми предложи работата. Да й бъдеш дубльорка? Смята, че приличам на нея. Така ли? Предполагам, може би. Ако си притвориш очите и се удалечиш, плюс малко филмова магия. Млъкни! Здравей! Здравей! Ще изляза, Скит, освен ако не ти трябвам. Не. Приятно прекарване. Видя ли Кейлъб днес? Минди направо му взе ума. Да. Много е смешно как мъжете се впечатляват от филмовите звезди. Мислиш, че съм впечатлен, защото е звезда? Не. Не и ти, определено. Ако си впечатлен, отлично го прикриваш. Аз те познавам добре. Е, вярвам ти, но и аз те познавам. До скоро. Леле, какво изпълнение. Наистина изглеждаше, сякаш не ти пука, че излиза с друга. Трябва да се уча от теб. Не на езда, на актьорство. Не говори глупости. Твърдиш, че изобщо не си влюбена в него? Не, тоест... Някога бях, но това беше отдавна. Всичко приключи. Разбира се. Както кажеш.
Не съм дошла да се бъркам в любовния ти живот. Всъщност, исках да ти се извиня за днес. Агентът ми трябваше да е по-откровен. Само веднъж съм се качвала на кон. Е, на пони, на рожден ден. Тогава бях на 6. Трябваше да ми кажеш, щях да ти избера друг кон. Какво ще кажеш за него? Голям красавец е. Има тъжни очи. Изстрадал е. Ето, сякаш ме познава. Пегас напоследък не се чувства добре, така че не може да го яздиш. Сигурно ти е тежко. Личи си, че той не е просто кон, а част от семейството. Така е. Наистина мисля, че може да си ми дубльорка. Виж, минаваме за сестри. Ей, Джак, виждал ли си бутилката на Минди и сега как ще я открия? Не знаех, че е толкова важна. Не би ме разбрал. Най-накрая говорих с баща ти. Не е имал обхват. Получила е съобщението ми, чак когато са стигнали White Horse. Говори направо, Джак. Мога да го понеса. Ами, докато не измислим постоянно решение, преценихме, че трябва да се върнеш. В Академията Светата Дева? Направо ми изтръгни сърцето и го уви в каре. Тук, Франчото, ще се върнеш в старото си училище и към старите си задължения. Започни с рециклирането. Благодаря ти, Джак. Няма да съжаляваш. Да. Какъв холивудски момент, а? Надявам се, че не работиш за таблоидите. Не, и подписах споразумението за поверителност. Но не гарантирам за конете. Не съм мислила, че така ще се трогна от историята на един кон. Но Ейми ми разказа за Пегас, колко е стар и болен. Ако аз имах кон и го загубих, част от мен щеше да умре с него. Отдавна не съм допускала никого в живота си, както сега. Не само конете, но и хората. Знам, че не се познаваме отдавна, но някои хора живеят толкова по-пълноценно. Добре ли си? Да, но може ли да ме прегърнеш за малко? Спокойно. Добре, сега разбирам. Какво разбираш? Каква трагична история. Съвсем очевидно е, че и ти си влюбен в Ейми. Ейми е казала, че е тя... Ние с Ейми сме приятелки, така че тя ми казва всичко. Виж, трябва да напоя конете и да им сложа сено. Добре, забавлявай се. Тревожа се за него. Станал е по-муден. Отслабнал е. И не го яздите? Не, седи на полето с другите коне. Може би по-младите изяждат неговия дял. Нека посети в конюшнята и му сменете храната. За храната отговаряло. Може би трябва да поговорите. Отдавна не сме. Здравей. Как я караш, Лу? Чудесно. Не мога да се оплача. Добре де, излизах с Марк, но не се получи. Преживях го. При теб? Нищо сериозно. Не? Пробваш си късмета? Може да се каже. А от чисто любопитство имаш ли късмет? Трябва да вдигна. Ще говорим пак. Добре. Здрасти, Шери. Приедни клиенти съм. Да, тръгвам. Добре. Нали Минди сама трябваше да го оседлава? Ами, реших, че тя е гостенка, а и нямаме време. Но имаш време да я споделяш?
За какво говориш? Не мога да повярвам, че си разказала за нас. Ами, тя ме попита за теб и не знаех какво да й кажа. Очевидно е говорила и с теб, защото... Аз не знам какво значение има. Всички знаят, че излизаш с Кит. Само казвам, че... Странно, защото я виждаш в списания и филми и си мислиш, че я познаваш, но не е така. Не се заблуждавай, че ти е приятелка, защото не е. Остави на страна това, че е известна и красива и... Не знам какво се опитвам да кажа. Но внимавай, Еми. Добре, просто мини през стойките. Точно така. Добре, но искам... Дръпни юздите нагоре. Той не прави каквото искам. Ди! Дръж си ръцете ниско, да. Дръпни вътрешната юзда. Готово. Добре, успяхме. Правим го. Ей! От кога заключвате портата? Заради Луе. Свързано е с почивната база. Отвори я. Искам да видя коня си. Там е работата. Не може. Еми е с един от гостите в момента и портата трябва да остане заключена. Какво? Опасявате се, че гостът ще избяга без да плати? Нещо такова. Как са нещата у вас? Поносими. Почти. Теб какво те интересува? Грижа ме. Тогава ми отвори. Не може. Съжалявам, Аш. Това е най-хубавото нещо, което съм правила. Страхотно е да усещаш връзка с коня. На мен ли го казваш? По-хубаво от терапия. Знаеш ли, аз познавам много хора в LA, а те имат пари. Сигурна съм, че мога да те уредя на работа. Да? Искаш ли да пробваме нещо, Штуро? Да, искам, покажи ми. Добре, хвани юздите с една ръка. Така ли? Да, и хвани седлото с другата. Добре. Готова ли си? Да. Държиш ли се? Да. Давай! Знаеш ли, Джак, имаш невероятно лице. Предполагам, че не бях за изхвърляне някога. Стига, дядо, признай си, бил си красавец. Ами... Това му е лошото на LA. Ако живееш там, не може да изглежда стар, уморен, избръчкан. Трябва да си винаги готов за снимки. Значи няма да ходя там. Не, сериозно. Представяте ли си? Не мога дори да си изхвърля буклука, без някой да завре фотоапарат в лицето ми. Ти си изхвърляш буклука? Не, не, миличка. Това беше метафора за живота ми. Като говорим за това, верни ли са тези заглавия? Минди напуска клиниката пияна и отчаяна. Малари, не, Малари. Не, дай ми го. Благодаря. О, да. Танцувала съм на пилон в Вегас, беше в фитнес в Тахо. Очевидно. Нищо от това не е вярно. Само, че кожата ти наистина изглежда на петна. Мелани, поне не съм си обръснала главата. Главата не, но... Малари, махни списанието. Дай ми го. Стига четене. Каубой, ще ме откараш ли до хижата ми? Разбира се, да. А така да е. Защо не? Лека нощ. Чао! Мелани? Не се сърди. Среща много хора, не може да запомни имената на всички. Да, както кажеш, Зак. Ти си истински джентълмен. Е, честно казано, не винаги. А сега, в момента? Не ме разбирай погрешно. Знам коя си и... Може би съм идиот, но... Не искам да ти губя времето. Аз работя тук, а ти си гостенка.
И това няма нищо общо с Ейми, така ли? Тя е тази, която ти губи времето. Още е влюбена в Тай. Откъде знаеш за това? Като изключим, че е напълно очевидно, тя ми каза. Казала ти е? Леле, не разбирам защо сте толкова хлътнали по нея. Просто я преживейте. Моят бодигард днес е в почивка. Чудех се дали искаш работата му. Идвам! Каква красота! Усещам как всичко, което ми се е случило в живота ми, ме е довело до това място. О, трябва да поканя продуцента на филма тук. Имаме една свободна хижа. Не на почивка, а да снима. Може да наймем цялото ранчо и ще заснемем филма тук. Какво мислиш? Трябва да проверя резервациите, но сигурно... Не трябва ли първо да получиш ролята? Подробности. Това ще бъде невероятна възможност за теб. Трябва да се бориш за това. Да грабнеш шанса и да го стискаш, докато ти побелеят кокалчетата. Да. Изглежда чудесно. Благодаря. Добре. Кандидатства за голяма роля и въпреки, че е била в клиника, постоянно е пияна. Не бива да съдиш някого, ако не знаеш всички факти. Да, сигурно. Виж тази статия. Нима вярвате на таблоидите? Снимката е стара, косата и още е къса. Чао. Ей, Ейми, почакай! Кога стана специалистка по Минди Фен Шоу? Или криеш нещо? Защото ти не умееш да лъжеш, а в момента си личи, че лъжеш. Добре, но трябва да обещаете да не казвате. Минди Фен Шоу в Хартленд? Уча я да язди. Боже мой! Всъщност, не мислех, че лъжеш, но... Много бързо се огъна. Нищо не бива да ти споделям. Същото се отнася и за мен. Сорая, подписах споразумение за поверителност. Нали си най-добрата ми приятелка, а просто седеше там и не каза нищо? Не можех! Не ми говори. Сорая! Сорая! Здравей, аз съм Ашли. Извинявай, не си ли чувала за закона за правата на звездите? Забранява на феновете да говорят с известните, освен ако не ги представят, не се познават или е заради работа. А правата на бившите фенове, които са осъзнали, че някоя звезда е направила куп тъпи филми и сега си искат парите? Минди, това е моя приятелка, Ашли. Вратата е отключена. Джейк, с какво да ти помогна? Малари тук ли е? Защо си мислиш, че може да е тук, а не в пансиона? Какво ви е казала господин Бартлет? Нищо. Дума няма да кажа. Това ще е за пръв път. Нито пък Джейк. Исках да ти се отблагодаря, но Джак изхвърли шишето ми. Шишето ти? Да, но имам нещо по-добро. Познай, чие е червилото. Не знам. Тя е много красива. Ти носиш червило? Не е мое, тя е известна. Бих ти казала коя е, но е тайна. Лу ме накара да подпиша договор. Разбирам, ако е тайна. Минди Феншоу. Тя е отседнала тук и имам достъп до вещи, които е използвала. Може да ги продадем онлайн за много пари и да ти се отплатя. Не искам пари. Помогнах ти, защото съм добър човек. Здравей! Така ли прекарваш вечерите? Утре съм на училище. Какво каза ветеринарят за коня ми? Трябва да качи няколко килограма. Значи не е болен? Може ли да го яздя? Не, вече ти казах. Надявам се, че нямаш нищо против да постоя при теб. При хижите е много скучно. Няма с кого да си говоря. Какво стана с бодигарда ти?
Правило номер едно е да не се забъркваш с бодигарда си. Правило номер две е да не се забъркваш с гаджето на учителката ти по езда, дори тя да твърди, че не е гадже, а той се целува страхотно. Тай? Не знам, може да е Кейлъб. Ето, дори не знаеш за кого говоря. Мислиш ли, че не виждам как разиграваш и двамата? Тай! Какво ли иска? Не знам. Каквото и да е, сигурно ще го получи. Здрасти! Не е лесно да й откаже човек. Не, че някой би го направил. Вижте, казаха ми, че има някакво място, което задължително трябва да видя. Мустанг Медоуз. Кой от вас ще оседлае коня ми и ще ме заведе? Еми, скоро ще се върна от училище, така че... Да, трябва да знаете нещо важно за мен. Мразя да чакам. Добре. Една дама не бива да чака. Не знам защо искаш Пегас. Той е стар и бавен. Имаме специална връзка. Ти не разбираш, но Ейми веднага я забеляза. Не, Ейми ще се ядоса. Наскоро извика Скот да го прегледа. Кълна се каза, че няма проблем. Спокойно. Само ще се разходим. Освен това, ти най-добре знаеш, че разнообразието е полезно. Готово. Добре. Сигурен ли си, че това е пътя до Мустанг Медоуз? Това е по-живописният път. Да, гледката определено ми харесва. Здрасти. Виждал ли си Пегас? Не е в конюшнята. Минди го изведе. Скейлъп. И ти ги пусна? Тя каза, че нямаш нищо против. Ето ги, там долу. Чудесно. Рос и Рейчел. Казах ти, че не може да го яздиш. Какво си мислеше? Ей, Минди, не сам. Една усмивка, каубойке. Дръпни юздите. Не мога. Минди! Помощ! Минди! Минди! Добре ли си? Това беше невероятно! Боже, какъв адреналин! Кое е новото ти гадже? Намериха ме, добре съм! Как изглеждам? Здравей. Съжалявам, че не ти казах за Минди Феншоу. И ако си казала на някого, че е в Хартленд, ще те разбера. За какво говориш? Някой е казал на фотографите, че тя е там и намериха ни в нищото. Явно са я проследили. Първо ме излага, а сега ме обвиняваш? Еми, не знам защо си тук, но ако идваш за кафе, кола или нещо такова, забрави, затворено е. Мислех, че ще оставите старчето да си почива. Какво му е? Хранех конете, а той дори не можеше да стигне до овеса, затова повиках Скот. И по-добре, има натъртвания и проблем с коста на единия крак. Много ли е зле? За неговата възраст е доста сериозно. Какво трябва да направим? Бутазон, вероятно операция, но трябва да помислим дали ще я преживее. Мислих, че онова момиче е по-разумно или по него е грижа за коня. Сгрешил си. Като всички ни. Ейми! Толкова се радвам, че си тук. Исках да поговорим. Чувствам се ужасно. Знам, че вината е моя. Аз ще платя за ветеринария. Не става дума за парите. Разбирам. Кейлъб. Язик с Кейлъб.
Мислиш, че е заради него? Работата е там, че като актриса съм се научила да чета между редовете и е ясно, че и двете момчета те харесват. Какво ще направиш? Ще ги разиграваш вечно? Говориш глупости. Пегас можеше да... Извинявай. Трябва да вдигна. Ало? Ще говорим след малко. Здравей! Не, още не съм ги видяла, но всички казват, че са хубави. Наистина? О, това е страхотно! Има нещо, което ме гложди. Каза, че си избягала от пансиона, защото... Пицата е била замразена, нощите дълги, а интернетът бавен. Но това описва и живота тук. Има и много други причини. Искам да чуя една. Добре. Очевидно всички ми липсвахте, но Джейк ме изненада. Сякаш ми прочете мислите, организира всичко, купи ми билет за автобуса и ме чакаше с два коня в Хътсън. Това звучи много романтично. Там е проблемът. Затова просто исках да му платя. Не искам да си въобрази нещо. Да, в момента ги гледам, Лоран. Какво е казала? Мотел с една звезда? Да. Е, явно няма да наеме ранчото за снимките. Уредил си ми прослушване. Каза ли им, че не ходя по кастинги? Чакай. Здравей. Извинявай, говоря по телефона. Тогава затвори. Добре, какъв ти е проблемът? В моята стая си? Не, стаята е моя. И това ми е проблемът. Не ме интересуват жалките ти опити да възродиш кариерата си, но да изложиш на риск коня на баща ми. Извинявай, за коня ли си ядосана? Защото казах на Еми, че ще платя каквото трябва. Знаеш ли какво? Събирай си багажа или извикай някого да ти го събере. Само се махай. Веднага. Здравей, приятелче. Виж какво съм ти донесла. Хайде, любимото ти е. Не ме ли харесваш вече? Извинявай, не исках да те нараня. Добре. Ще ти го оставя на оградата. Чао. Еми, здравей! Радвам се, че можем да поговорим преди лудата ти сестра да ме наклевети. Ще ти кажа, че съм подслушнала на папараците къде съм. И така ли е? Не, аз не бих. Агентът ми го е направил. Нуждаех се от свежа история, по-различна от тези за пазаруване и купонясване. Наистина, не смятах, че ще стане нещо подобно. Не знаех, че конят може да пострада. Ще ти се реванширам, Еми. И как ще го направиш? За малко не уби коня ми. Най-добрата ми приятелка не ми говори. Не знам каква ти е била целта с Тай и Кейлъб. А и да не говорим, че купи онзи колан. Истината е, че нищо не е станало между мен и Кейлъб, нито между мен и Тай. Странно е. Дори не знам защо се вързах на предложението ти да съм твоя дубльорка. Ти просто не познаваш хората толкова добре. Но това предложение още е в сила. Честно, само ми се убеди. Ще ти изпратя билет. Чакай малко. Терапевтът ми. Ало? Какво? Да. Добре. Да, ще говорим после, Еми. Чао! И това, ако не е самотният рейнджер. Чух за среднощното ти приключение. Не си мисли, че одобрявам постъпката ти. Предполагам. Но един мъж трябва да постъпи както е редно. Тя е в кухнята. Здравей! Здравейте! Имате ли още един такъв колан? Те са уникати. В такъв случай искам да го върна.
Добре. Е, не точно да го върна, а да ти го дам, за да го опаковаш и да го изпратиш на моя приятелка. Добре. Здравей. Здравей. Как е той? По-добре. Може и да не го оперираме. Това е чудесно. Не знам какво ти е казала Минди, но каквото и да е, не е истина. Какво? Здравейте. О, Боже, Еми, известна си. Това е задницата на коня ти. Виж ти. Най-добре да направя няколко копия, нали? Освен ако магазинът не е затворен. Минди ти остави нещо. Боже мой. Заповядай. Ти го вземи. Но тя го остави за теб. А аз го давам на теб. Ей, докато вие се разберете, може аз да го понося. Дало ръцето от моя колан. Ашли! Ашли! Почивна база Хартленд? О, агентът на Минди. Да, нека ти кажа нещо. Не ме интересува какво е казала. Раят на земята. Наистина ли? Още една ваша клиентка? Да, но за съжаление всичко е заето. Здравей! Здрасти! Еми, виж, не знам какво ти е казала Минди. Но каквото и да е, не е истина. Да, е. Поне една част. Не знам за другото, но и тя е казала нещо. Какво? Какво е казала? Нещо. Нека позная, подписал си споразумение за поверителност? Да, може да се каже. Хайде, тай, просто ми кажи. Кажи ми. Бих искал, но не мога. Ще го изкопча от теб по един или друг начин. Да видим дали ще успееш. Гледахте епизод от серийния филм «Ранчото Хартленд». Филмът е обработен от екип на дирекция «Програмно съдържание» 2022 година. Преводач Ивелина Иванова, редактор Калина Момчева-Стоева, тон-режисьор Майя Зарчева, режисьор на дублажа Кирил Бояджиев. Ролите звучиха артистите Лина Шишкова, Елена Грозданова, Даринка Митова, Христо Бонин, Момчил Степанов.